законодателство. Българската конституция е ясна кой е майката, кой е бащата и няма защо да го променяме. Виждали сме няколко такива случаи в България на хора, които са живяли в чужбина, държави или в щати, примерно, където е позволено да има еднополови бракове, които в последствие се връщат в България, но по наша информация се връщат нарочно изпратени от неправителствени организации и финансирани тук, за да правят точно такива проблеми. И в държави, в които не признават еднополовите бракове. Така че нашето мнение на ВМРО винаги е било категорично, че мъжът и жената това е семейството. Добре, сериозно ли е да твърдим? Не може да има семейство, което да не подлежи по никакъв начин нито на закон, нито на морал, нито на нищо. Обаче, държавите, в които те са сключили граждански брак, това е напълно разрешено. Въпросът е как ще излезем от този казус? На остров Тъмбукто могат да решат да са женати за козички, да им разрешат, нали? Но това не значи ли, че трябва в България да направим същото? Господин Лилов, отговорете обаче и кажете първо, умишлени ли са тези случаи и наистина ли това е провокация от страна на неправителствения сектор да идват тези хора в България да правят заявки за осиновяване, а това да не се случва вече толкова години? Аз се извинявам за това, което ще кажа сега, но може би във ВМРО фантазиите за остров Тъмбукто и козичките са нещо реално, но в реалния живот това са смехории. И от тук искам да продължа с сериозната част. 16... Моля ви, не ме прекъсвайте. Не ме прекъсвайте. Хомосексуалността си е ваш проблем. Не. Не ми правете забележки. Не, искаме ли да говорим в студиото по същество или ще ме прекъсвате? Говорете по същество. Добре, тогава не ме прекъсвайте. Аз определение към вас и вашите политически убеждения не съм направил в изказа си, нали така? Искате ли да говорим? А вие направихте веднага нападка към мен и очаквате да мълча. Няма как да стане. Вие искате ли да говорим по същество? Няма как да стане. Аз към кое вас... Да стане? Искате нещо нападнах ли ви аз? Кажете ми, моето изказване е нещо конкретно. Кажете ми какъв е смисъл от моето присъствие към водещата. Така или иначе козичките присъстваха в отговора и на двама ви, така че дайте по същество. Да. Козичките присъстват в фантазиите на ВМРО. Не, и нека не, да продължа. Аз към вас съм дума обиднане. Защо? Ето това, да. Тази агресивност и налагане на ненормални неща от ваша страна. Ама ненормалните хора. Неща вие ги говорите. Репликата за козичките е ваша. Не, значи нормалното е майката да е баща. Ами, това е нормално. Не е нормално, разбира се. Не е нормално. Има двама родители в акта. В всички държави, така? Които са признали в Европейския съюз, еднополовите кои бракове... Кои всички държави? Колко 16. И то най-развитите, най-богати европейски държави в света. Най-богатите държави са признали еднополовите бракове в знак на това, че човешките права са равни за всички. А кой нарушава правата на тези хора, които се обичат? Никой не нарушава. Всеки им дава възможност да живеят нормално. Никой не ги закача. Престанете ли да ме прекъсвате? Ами аз не знам кой ще не ви познава. Дайте да довършим на там обаче. Децата са основното в случая, което не трябва да страда обаче. Изключително сложно е да се аргументира адекватно и рационално, когато в студиото присъстват такива хора. Те със своята риторика се опитват да се върнат отново, да минат границата на 4%, като сеят омраза, като разделят хората, включително и по въпроси, свързани с човешките права. Неясно бяхме, че преди избори, ако направим тази тема, някой ще го разчете така. Мнение, обаче ние има казуси. Имаме мнение и то не съвпада с вашето, значи ние сме лошите, така ли? Господин Ангелов. Значи ние нямаме право на мнение според вас. Нямаме право да устояваме неща, които смятаме, че са правилни. Кажете, има ли нужда от присъствието ми, ако водите предизборна пропаганда? Защо господин Ангелов? За да прекъснем тази част, в която някой може да помисли, че е предизборна пропаганда, да видим по какъв начин чисто законово може да се излезе от тази ситуация. Ще ви кажа, това е много лесно, но трябва да кажа първо обстоятелствата, които водят до тези ситуации, те ще са все по-чести. Кажете ги. Тъй като има много държави, които вече са признали равнопоставеността, включително и брачното равенство, тези казуси ще се увеличават, тъй като много български граждани изключват граждани с граждани от чужди държави в тези държави и тези бракове са напълно легални там. Не само това, България е страна членка по множество конвенции, като например Европейската конвенция за правата на човека, която в своя член 8 гарантира правото на личен живот и семейство. Така. Това е много важно. Тоест България чисто правно и то от едно законодателство, което има наднационално действие, е задължена в един момент да уреди статута на тези обаче, хора. Обаче българското общество отказва да приеме това. Видяхте анкетата, която става... колегите са направили. Българското общество казва, не, ние не можем да приемем, че една майка може да бъде баща, така че измислете вие политиците друг вариант. Има множество институти, които могат да уредят това без да противоречат на българската конституция. Като, например, признаване на фактическото съжителство, което ще е една форма, която ще гарантира права не само на хомосексуалните, не само на еднополовите двойки,
и на хетеросексуалните двойки, добре, които живеят в фактическо съжителство. Благодаря ви, господин Лилов. Се регистрирали сега, обаче, фактическо съжителство е признато в българското законодателство, така че когато господин Лилов не е чел българското законодателство, по-добре да не се изказва. Значи утре могат да решат трима или петима да живеят заедно, да се обявят за семейство. И ние пак трябва да го признаем. Утре някои, както идват хора от ислямския свят, примерно беженци и така нататък, които имат по 5 жени, ние трябва да се съобразим с това и българското законодателство да признава, че много няма многоженство или много мъжство, ако някоя държава го има. Трябва ли ние да се съобразяваме с другите държави, а не с собствените традиции и с собствените семейства? Добре. Това е въпроса. Дайте не сега... може навсякъде, където има по света някакви традиции или обичаи, ние да казваме, а там го има и нищо го направим. Защо? Не навсякъде по света, ние сме страна членка по Европейската конвенция за правата на човека. И защо другите държави в Европейския съюз не са признали подобни нещо? Ние сме конвенцията за намаляване на случаите на лица без гражданство. Ние вместо да намаляваме случаите на лица без гражданство, ги увеличаваме с безхаберието с глупостите, които създаваме от законотворческа гледна точка. Добре, дайте да погледнем... Вие законите, говорите за законите. Аз това не мога да разбера. Дайте да погледнем към... Вие отрекохте преди малко, че има фактическо съжителство. Ами няма такова нещо. Кажете, кажете ми го. Включително закон за домашното насилие. Няма такова нещо. Няма, прочетете го да видим къде се регламентира, къде в семейния кодекс се регламентира фактическото съжителство. Закона за домашното насилие. Други за домашно насилие не регламентира фактическото съжителство. Дайте обаче, защото той също е важен. Регламентира много неща. Вие юрист ли сте или не сте юрист? Много неща регламентира. Очевидно не разбирате. Закона за домашното насилие, къде се извършва домашното насилие? На работа ли се извършва или в семейна среда или хора, където живеят заедно? Ама това не е регламент за фактическото съжителство. Обаче, господин Ангелов, кажете сега, защо реакцията на ВМРО по отношение на промените в закона за домашното насилие, защо вашата реакция беше толкова остра? Там се прави опит да се инкриминира насилието при фактическо съжителство без брак. Вие се притеснявате, че между редовете това припознава и съжителство между двама души от един пол. Защо? И откъде идват тези ваши притеснения? Аз ще ви кажа, значи аз лично като човек или смисъл или не като организация не сме за това да има превенция и да има защита наистина на хора, които страдат от домашно насилие. По никакъв начин аз никой няма да оправдае или да защита хора, които извършват такова нещо в семейна среда. Ето, има ги написани промените. Огромната част от предложенията, които са променени в момента закона за домашното насилие, са неща, които са правилни и са добри. Но винаги в едно нещо, както беше Истанбулската конвенция, 90% от нещата са точно такива, каквито трябва да бъдат. Но 10% вкарани именно точно джендърска идеология. Къде и ненормалщина. Къде обаче? Ето, сега ще ви кажа параграф 19. Икономическо насилие. Това означава, според обяснението в този законопроект, че ако ти не можеш да осигуриш на член от семейството нормално за него средства, които той нормално да живее, ти извършваш икономическо насилие върху него. Тоест, ако детето ти даваш му 2 лева на ден, примерно, и той каже, мен не ми стига, защото не мога да си купя това, искам 5, и го направиш няколко пъти. Тук няма пъти, нищо общо с джендър идеологията. Не, казвам обаче, трите проблема, да кажа, защото ме питахте за самия закон. Добре. Така. И отказвайки му няколко пъти, ти си вече може да бъдеш наказан, което не е нормално. Говорим по тази тема конкретно така, обаче. Следващото нещо, ето го. В точка 3. Фактическо насилие. Съжителство на събожески начала. Така. И се изборява. Къде ви притеснява вас, че се опитва Истанбулската конвенция да бъде въведена с промените в този закон за домашното насилие? Коя е тази част? Ето е доброволно съвместно съжителство на събожески начала на 2 пълнолетни лица. Няма мъж, няма жена. 2 пълнолетни. Виждате ли как в един законопроект се вкарва едно изречение, което да отвори законодателната вратичка в българското законодателство, именно за това, което господин Лилов иска, което считаме ни, че не е правилно и не трябва да се случи в България. Прави ли се опит през такива закони? 2 пълнолетни лица. И няма обяснение. Това е, този закон е с предложение от различни НПО-та, именно които са точно крайно либерални и такива, които защитават джендър идеологията. Господин Лилов, хубаво е да отговорите обаче наистина сериозно на този въпрос, защото наистина голяма част от хората се питат, прави ли се опит неправителствения сектор или хора, които защитават една или друга теза, чрез промени в законите с неясни формулировки да направят точно това? Аз бих преформулирал въпроса и той е следният, би звучал последния начин. Прави ли се опит държавата и в частност някои политици, като ВМРО, да се месят в личния живот на гражданите и това как те живеят. Как те смятат да живеят по-добре. Прави ли се опит
да се лишават български граждани от достъп до права, само защото те са различни, само защото тяхната сексуална ориентация е различна. Какви права наруши на вас ВМРО? Например, брачното равенство. ВМРО ви се мести в личния живот. Брачното равенство, когато не е достъпно, когато не е достъпно брака, когато не е достъпен като институция до всички, лишава хората с хомосексуална ориентация от множество права. Над 300 права, господин Юлиан Ангелов. Това е факт. Какви права? Множество права. Вие казахте, че се месим в личния живот. Да се кой на вас ви се бърка в личния живот? Правата, например, да отглеждате заедно деца, право на семейство. Тук няма да заблуждават хората. Това е фактическо. Кажете за унаследяването. Това е фактическо обстоятелство на нещата. Решение е проблема с унаследяването. Разбира се, че е вярно. Всеки един от тези хора, които живеят заедно, ако иска детето или другия човек, с който живее, изслушвайте се, за да можете да... Може да направи завещание. Да направи пълномощно. Ама не може да има два различни правни статута, които уреждат едно и също. Не може. Ама те заблуждават, че не може. Те заблуждават. Да чуем защо не може. Защо да не може? Ами защото, когато има два различни режима... Искате да наложите нещо, което е извън българските традиции. Когато има два различни режима, които засягат едни и същи граждани, които са граждани тази страна, това се нарича дискриминация. Вие като човек, който работи в законодателен орган, трябва да го знаете това нещо. Грамотен ли сте изобщо, за да имате възможност и да заслужавате да работите в парламент? Не се обиждате обаче. Аз не определям дали заслужавам българските избиратели. Ами българските избиратели, за съжаление, ги подвеждате. Подвеждате ги с омраза. Ама трябва да ги питате българските избиратели, искат ли тая ненормалност, което искате вие? Ваша отговорност е да кажете на българските избиратели, че не може да има два различни граждански режима за български граждани. Да изразяваме собствената си позиция и не, не. И може вие на сила да се влагате какво мислите. По какъв начин обаче... Не е ваше право да се месите в семейния ми живот и в правото ми да имам семейния живот. Ама кой ви е спрял да имате семейния? Ами спряли сте ме, защото аз сега като отида в Панчарево или в Панагюрище, не мога да се уважа за моя приятел. Трябва да се изслушвате, за да ви чуват хората. Защо ви така няма как да го заявиха? А вие заявили ли сте го? Защо лъжите тогава? Господин Ангел, искате, брак, и те са ви отказали. Господин Ангел, не, лъжите и заблуждават. Много български граждани е отказано. А искате за вас? Ами аз говоря за всички. Лъжите, аз говоря от името на много хора, които са лишени от това агресивното право. Агресивното ви поведение. Какво е агресивното ви поведение? На модели, като вие седете омраза, вие да се смете един срещу друг. Чисто политически искате. България е едно от най-толерантните държави. Точно вие сте толерант. Искате ли по същество обаче да видим по какъв начин могат да се променят нещата, така че и двете страни по някакъв начин да бъда доволни от това, което се случва. Факт е, има български граждани, които в чужбина са сключили граждански брак. Няма да е първи случай, няма да е втори, няма да е последен. Делата срещу България ще продължат, нали така, господин Лилов? На 9 февруари се гледа дело в съда в Люксембург, Европейския съд, точно по такъв казус, по идентичен казус. И съдът ще има ясно определение по този въпрос. Предлагам ви да го изчакаме и тогава да продължите с вашата риторика. Каквото да каже съда Страсбург, ние нашата риторика няма да... Или Люксембург, правите ли разлика къде, между Страсбург и Люксембург? Правя, защото съм хорови на двете места. Чудесно, добре. Въпросът е, каквото и да каже. Съда, какво може да направи България? Ние няма да отстъпим от нашите убеждения и няма да променим законодателството. Какво няма да отстъпим, след като сте членка на Европейския съюз, България? Господин Лилов, вие обаче също трябва да влезете в положението на политическите партии, които България през Конституционния съд отказа по всякакъв начин да ратифицира Истанбулската конвенция. На конкретната българска партия, че няма да мине 4%. Това е проблем. Ама не дайте, вие отивате на политическо ниво. И сега пръска омраза. Такива като вас много пъти ни погребаха. Погребаха ни на европейските избори и направихме двама европейски представители. Не така? Погребаха ни на местните избори и направихме двойно по-голям брой в съветници. Чакайте да се седи, кой беше първия ви европейски представител. Добре, кажете, господин Лилов, обаче партия Делос, в която вие участвахте, тя, например, защо не може да стане парламентарно представена? Къде участва той? Неговата партия, членовите и приятелите са му изключили не сам като председател, и като член по време на председател. Само да чуем отговора на господин Лилов. Представете си какъв авторитет има сред своя кръжец. Такава партия не съществува, тя е разпусната. Разпусната е. Въпросът е защо подобна партия не може, например, да стигне по официален ред. Аз началото не случайно казах, че сте първия политик у нас, който не се притеснява да изразява своята сексуална ориентация. Вероятно има и други, които обаче не са толкова смели, не я заявяват открито. Защо не може тези хора да бъдат представени у нас официално? Вижте, става въпрос за едно чисто човешко разбиране. Има научен консенсус, който е потвърден и с решение на Световната здравна организация, по отношение на това, че сексуалната ориентация не е само хетеросексуална, а че това са множество различни изрази на сексуална ориентация, които
които съществуват като част от човешката личност. Не само това, те съществуват още преди ние да се превърнем в рационални същества. Кой как предпочита да, това е факт. Въпросът е защо политиците се притесняват да заявяват своята сексуална ориентация или да поведат партия в тази посока. Този научен консенсус, за съжаление, все още не е разпознат от мъжеството хора. Добре. Като едно чисто фактическо обстоятелство, което не би трябвало да кара хората да бъдат разделени по този признак. Тоест, притеснението е в обществото, това е което вие казвате. Да, добре. Въпросът на политическо лидерство... Още от детската градина да научат еднополовите бракове, колко са хубави. Е, това е най-гнусното, което правят. Никой не ги е справил без каквито искат. Отвратителното е това, което правите и насаждате по всякакъв начин сред българските деца. Това е отвратително. Всеки човек, като стане пълнолетен, може да бъде какъвто иска. Никой не му е забравил България. Но да промивате децата на децата, мозъците, това е отвратително. Видяхме колко е трудно да се позиция. Вие явно сте Бог, за да знаете хората как се раждат. Не, това е научен факт. Продължете разговора по време на рекламата. Връщаме се след малко.